И здравейте, аз съм Дръфтарес и днес ще ви покажа как да си мите Forza Wheel Challenge-ите. Също ще ви покажа кое е окей и кое не от новите евенти. Което Mercedes така може да си намерите от аутошоуто на Forza-та, Bentley-то също, дрехите като цяло дете Yellow Biker Jersey, не знам как се произнася, може би така. Някои яки, просто като цяло във Forza-та самото облекло няма никакво значение. В смисъл, лично според мен не знам що изобщо са добавили такива неща. Или е може да не те печели, е загуба на време. Toyota Celica-та, между другото, е доста добра количка. А новата всъщност кола, която е за тази седмица, както виждате, Honda S800, не може да разгледаме в следващия. Първото нещо, което трябва да направите, е реално да имате Porsche за самия Weekly Challenge. Избирате се ваше Porsche от вашия гараж или си купувате от Action House или от аутошоуто и да. Също което, просто реално това излезете от гаража, да го покарате там малко, докато ви излезе, че сте минали чаленджа. Следващото нещо, трябва да спечелите 3 Road Racing Series евента с Porsche. На екрана ще ви излезат кодове, които може да използвате, които, нали, аз съм ги направил. Тези състезания ще ви отнемат на едно 10-12 секунди. Също може да използвате и ако ви се играе повече, може да използвате от самата Forza или от самото комьюнити, което е направил. Или, както казах, може да използвате моите кодове. Просто отивате на търсачката, пишете кода и ви излиза самото състезание. Така, всъщност на екрана сега ще излезе една локация на къщата на Forza, които може да използвате, препоръчваме да си увеличите Forza Points точките. Чалендж, който трябва да направите, е да минете 26,2 мили, което не знам колко е километри, най-вероятно ще го изпиша сега на екраните. След като сте минали 26 мили, следващото ви трябва да спечелите 3 Dirt Racing Series евента отново с Porsche. Тук отново на екрана ще ви влезе 2 или 3 кода, зависи колко състезания съм кликнал. Както казвам, също може да използвате на самата Forza, но което ще отнеме доста повече време. Или да използвате други състезания на комьюнитито, но ако искате, просто най-края ще се покажат 2 или 3 кода, може да ги използвате от търсачката и да. И това ще е за това видео. Следващата седмица очаквайте Forza Weekly Challenge отново, как да си минете. В следващото видео очаквайте билдове на Honda S800, това е новата кола, така че ако искате да не го изпуснете, можете да харесате това видео, да коментирате, да се абонирате, камбанка и до следващото видео.